Dopo da schiere ci devo Neće bar. Sam ko šta ostalo? Добре, бате му тенис, продължавам. Дай дай човек йо. Ай, Йо, тя сам ko šta ostalo? не ми разтори бирите после много. Вика на едно, това малко идиот. Много кръвя, много сълзи, земяна повия, много лица порастени, машка снага Ето тоа е состојба после армакедонските слави, паднатите на пољана, попови или вади. Македонска република, прва на Балкану. Председател преговите војводи, сите вишни кнези, да ме гроје питоголи, и ја не сам дански. Има и проблем. За слобода загинаја мране. Оставите ме тук да умра. Veja pesnata boroza nas, za tvojite stroji, za tvojo glas. Tebe nekoj ќе te naslavi, mene nema koji da ovadi.
Пази, отзад го мушни. Не така. Аз са пусна на нова. Лезе. Това е обид. Вземи много по-голямо това Това е потвърда на това, че дека само се качува тамо, дека се качува. Вземи там Лезе, талпата. пиян на овие години. Ще докажа, че си трезнал, бе. Не си още пак откачил. Не знам, ги ти искаш. Бела е, тока бела, цървена, цървена, като ябълка. Бела е, като кадила, цървена, цървена, като ябълка. Да знае